Canlı yayın yoksa sorun yok. Edirne'de güvenlik güçleri giriş noktalarında araçları tek tek kontrol ediyor. Abi yani şey ben sana takıyorum. Yani ben şu şey var. Sen ne И министърът е поканен, защото тук е и армията. Никак не ми харесва това, което се случва по Гърция. С похода на надеждата, така наречен. Това е точно в навечерието на европейските избори. Във време, в което 95% от миграцията е намаляла в Европа. И според мен това се прави умишлено, за да се дигне отново темата миграция в Европа по време на избори. И относно тези държави, в които миграцията, по-меко казано, се работи и приемат мигранти. И второ, пък тези, които, ето Австрия отново продължи забраната по граница си с Унгария и с Словения. Помните колко тежък беше Балканския път. Ние успяхме да се справим тогава. Границата с Турция се пази добре, споразуменията работят, но с Гърция е проблем. А точно там, около Солун и в Гърция се развиват тези процеси. Сега жандармерията е там, армията има готовност. Насищаме с техника и хора, за да може да си опазим държавата.
в същото време все пак трябва да имаме готовност, чисто тилово, ако някъде пробият, надявам се, че това няма да го допуснем, съответно да бъдат в пакет задържани, за да не се разпръснат из страната и така, че да се видят центровете, да се вземат всички мерки. Разузнавателните, контразузнавателните служби много внимателно трябва да се изпратят на терен хора, да издиваме от първа ръка на минутата информация. И вие там на южната граница КПП-тата усилвате, каквото ви е необходимо, всичко даваме. Допълнително Боцев е в готовност с силите с специално предназначение. Да се надяваме, че няма да стигаме до такъв вариант, но всичко трябва да се проиграе.